Viramanalache Gurudarshan Thai Dilal Kare Chatik Kini Ai Vikana Uttara Shantana Aga Darshan Sangha Pyare Jiyo Здравейте, поздрави от Шипка! Продължаваме с ритуалите, които правим тук от планираното събитие на школа Валкирия. Сега ще направим един ритуал, който е за активиране на родовата сила и защита. Възстановявам връзките с Твореца на мен и всички, които ме слушат. Моите близки, техните близки, моят род и техния род. И активирам заземлението и слива на всички негативи в земята. Сброс на всички негативи в земята. Родов, личен и кърмичен, от всички членове на рода, от родовата материца, от родовата душа. И призовавам Висшия съд, инквизицията, божественото и дяволическото дърво и плащам за това изцеление с враговете на езотерична школа Валкирия, враговете на канала Веда Моран Одина, враговете на моята магична практика, моите лични врагове, враговете на сина ми, на мъжа ми, на майка ми, на семейството, на рода ми, както и с враговете на всички, които ме слушат, с враговете на техните близки, на техните семейства, на техния род, както и с враговете и предателите на българския народ. Платено истина заклето. Анулират всички договори с зли сили, които са били сключвани някога в миналото, настоящето и бъдещето от нас или хората в нашите родове, и с тяло се възстановява, се освобождава матрицата от слугите на злото. Отменят всички обети, които са били давани някога в миналото, настоящето и бъдещето от нас или хората в нашите родове, и с тяло се примахват последствията от тези обети, както и последствията от тяхното неспазване. Анулира се ложния контракт маг, активира се истинския контракт маг и ние излизаме от състоянието жертва, поемаме отговорност за живота си, като изцяло ни се възстановява пряката връзка с Бога. Анулира се ложния контракт жрица, активира се истинския контракт жрица и се възстановява мъжката и женската щастлива съдба, мъжкото и женското божествено начало, семейното щастие, благополучието и просперитета. Анулират всички ложни контракти с дявол, сатана и нисшия астрал и се затварят всички негативни портали. И се примахва структурата зелен змей, както и всички си възможни други структури, които отговарят за вредните навици. Примахва се майчино проклятие, бащино проклятие, родово проклятие, печат на бедност, печат длъжник, печат предателство, метка на ангела на смъртта, печат откупника, печат наказана душа, печат адово колело, печат изгоя, печат на самота, виковуха, черна метка и печат на разруха, черна вдовица, черен вуал, черен покров, мъртвешки саван. И се примахва ключова родова порча, ключова семейна порча, ключова лична порча, ключово родово проклятие, ключово семейно проклятие, ключово лично проклятие. И се възстановяват връзките на целия род и всички членове на рода с Твореца, с висшите сили, с ангелите, архангелите, хранителите, пазителите и всички духове на любовта. Активираме заземлението и слива на всички негатив в земята. Сброс на всички негатив в земята, родов, личен и кърмичен от всички членове на рода, от родовата материца, от родовата душа. И се изцелява целият род на всички нива, във всички колена, във всички жития, бития, времена и измерения от всевъзможни проклятия за унищожение на рода, проклятия за бедност и нищета, проклятия за самота и всевъзможни други проклятия. И се примахва всичкия всевъзможен негатив. Магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кърмичен, духовен, душевен, родов, семен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута, поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. И се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдаслови, даслови, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахнах всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот, на нас и на целия ни род. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Сброс на всички негатив, контейнер номер 1.
родов личен и кармичен, от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. Отец мой, Бог на боговете, прародител на рода, род всемогъщи, помогнете кажете своите имена, имената на своите близки хора. Моля, коригирайте текущата ситуация, примахнете негативното преобладаващо над, кажете своето име, имената на своите близки. Ведома и неведома от мен природа и произход на всички нива на битието. Чрез силата на Йордан, аз те моля, прародител на семейството, върховни Боже, да очистиш. Кажете своите имена и имената на близките. С божествена светлина от родовия придобител, наложен отвън негатив, да унищожиш. Как изгърмя тук нещо сериозно. Да унищожиш съзнателно или несъзнателно сключените от, кажете своите имена, имената на своите близки хора. Споразумения и договори и всичко свързано с тях във всички времена, пространства и реалности, насочени към потисничеството на, кажете своето име, имената на своите близки и любими хора. Зомбиране, хипноза, поробване, контролируемост, манипулация, измама, имплантиране, енергийно изчерпване, подчинение на духовни метафизични иерархии, включително религиозни егрегори. Моля ви да унищожите кармичния трансфер, а именно отработването на кармата на някой друг, отговорността за престъпления, които, кажете своето име, имената на своите близки. Не е извършил и престъпления, извършени насилствено от, кажете своето име, имената на своите близки. Извършени насилствено в изкуствено променено съзнание, приемане на ученията на фалшиви учители и традиции, подмяна на истински ценности с фалшиви, включително подмяната на истинската любов за страст и моментни удоволствия, отказ от правото да се упражнява защита от посегателство върху, кажете своето име, имената на своите близки. Суверенитета, забрана за развитие на личността, забрана за достъп до истинското знание и целта, затваряне на пътищата, общуване с семейството, природата и върховния абсолютен създател. Също така ви моля да унищожите съзнателно или несъзнателно сключените допълнителни споразумения и договори, всичко свързано с тях във всички времена, пространство и реалности, усложнени от разпоредби относно възникващи трудности, погрешни вярвания, масов контрол на ума, манипулация, ескалация на страхове, агресия, зависимости чрез медии, реклами, щампи, лога, чипиране, програмиране, вакциниране, пръскане и други знания и незнайни влияния. Също така ви моля да неутрализирате ефектите от нискочастотни вибрации, гео- и магнитни лъчения, радиации, неблагоприятни метеорологични и климатични промени, синтетично хранене, тестови болести, страдания, ограничения и всевъзможни облъчвания с психотропни харп оръжия. Моля ви да коригирате последствията от всички горепосочени въздействия върху здравето и живота на, кажете своето име, имената на своите близки. Както и здравето и живота на неговите роднини и приятели. Моля те да унищожиш в паметта на, кажете своите имена, имената на своите близки. Всичко свързано с физическо, психическо и сексуално насилие, психични атаки, имплантации. Унищожете некрообвързванията, всички видове замествания, физически отвличания, енергийна експлоатация, манипулиране на сънища, инфантилизъм, депресия, проблеми с здравето, имунитета, в отношенията, в семейството, на работа, в паричната сфера, формирането на отрицателни черти на личността, осъждане, негодование, ревност, презрение, егоизъм, злоба, гордост, лена, леност, завист, подлост, предателство, лъжа, измама, използвачество, алчност, недоволство от себе си и всичко свързано с това.
отсъствие на самоуважение и всички други негативни качества, които се сформират във всички сфери и реалности, енергийни блокови блокажи в съзнанието, подсъзнанието и безсъзнанието, както и трудности и препятствия в живота. С освободената енергия ви моля да пречистите и хармонизирате. Кажете своето име и имената на своите близки. Пространството, околната среда, да излекувате личността на физически и астрален план, да изчистите паметта от стрес и стресови ситуации, да изчистите чувствената сфера на личността от негативни програми, ларви, паразити и вредни вируси. Активира се примахването на програми за унищожение на съдба, семейство, здраве, самоунищожение, поробване, примахване на чувството за жертва във всички времеви линии на пространства, връщане на, кажете своето име и имената на своите близки. Всички енергии и фрагменти от душата и същността му, включени в унищожени споразумения и договори, и техните копия, клъстери, повтарящи се точки, повтарящи се позиции, дубликати, резервни копия, огледала и всички копия на контрагенти на тази времева линия, на всички останали в миналото, настоящето и бъдещето, във всички измерения, плътности, нива, сфери и реалности, и се съединяват в личността на, кажете своето име, имената на своите близки. В едно цяло предизвикват се всички първични споразумения с Създателя и силата на любовта, съдържаща се в първоначалните споразумения. Разтварят се всички остатъчни структури и последствия, свързани с изкуствено наложени споразумения, унищожават всички копия на споразуменията на противоположната страна и се трансформират съдържащите се в тях енергии в творчески за благото и развитието на Вселената. Моля, предизвикайте всички първични споразумения с Създателя и силата на любовта, съдържаща се в първоначалните споразумения, които разтварят всички остатъчни структури и последствия, свързани с изкуствено наложени споразумения. Унищожават се всички копия на споразуменията и на противоположната страна и трансформира съдържащите се в тях енергии в творчески за благото и развитието на Вселената. Освободете, кажете своето име и имената на своите близки. От поробване укрепете свободната воля. Моля ви да събудите спящите ДНК гени, необходими за здравето и развитието на, кажете своето име и имената на близките си. Да излекувате целия организъм на клетъчно ниво в съответствие с първоначалния план на Създателя, да възстановите и укрепите имунитета за хармоничната работа на тялото, душата и духа, така че душата да контролира тялото, а духът душата. И чрез силата на любовта, съдържаща се в първоначалните споразумения, разтваря всички остатъчни конструкции, последствия, свързани с изкуствено наложени споразумения, унищожава всички копия на споразуменията на противоположната страна и трансформира енергиите, съдържащи се в тях, в творчески такива за полза и развитие на Вселената. Нека Ярдана работи за, кажете своето име и имената на своите близки, любими хора. Комфортно и постепенно, без енергийни кризи, нежно, хармонично, леко, с максимален комфорт, безболезнено, без хоспитализации, без задух, без повишаване на кръвното, без операции, без вреда за умственото, физическото, енергийно здраве, благополучие, богатство и имущество. Всички странични ефекти ги сливаме в контейнер номер 1 и ги подаряваме на нашите врагове, които плащат вместо нас за нанесените нещисти, като компенсация. Нека Ярдана работи без вреда за, кажете своите име и имената на своите близки хора. За добрите духове на дома, без вреда за физическото, психическото и енергийното здраве на, кажете своите имена и имената на близките. Домакинството и кръвните линии, без вреда на домашните животни. От момента на активирането Ярдана работи под постоянен контрол, благослови и закрила на местните богове, всички висши сили, които са зад канала Валкирия.
Ярдан работи с универсалната енергия на Вселената от естествени източници. В работата си продължава действията си, докато задачите не бъдат изпълнени, след което застава като непробиваема могъща родова защита. Освобождаваме всички негативни програми и кармични възли до 16-то поколение. Като активираме и трансформацията на всичката негативна енергия в положителна, чрез Ярдана и ковачницата на Сварог. И получаваме непробиваема защита и вдигаме ниво. Като се изстрелваме нагоре към висшите светове и се поправя нашата реалност. Със всеки изминал ден отиваме все по-нагоре, по-нагоре. В енергийните планове нашата вибрация се повишава със всеки изминал ден. Ние ставаме по-силни, по-могъщи, по-светли и по-добри. Освобождаваме се от кармата и първопричините за всичките беди. От болести се освобождаваме, от бедност, от самота, от безбрачие, от унищожение на рода, от посегателства, нещастия, мъки, изпитания, загуби, погром, разгром, ограбване, разорение, разхищение. Целият ни живот се хармонизира и всичката енергия обратно се събира. Унищожават всички магии, проклятия, трудности, нещастия и всичката негативна карма я трансформираме в позитивна. Всичките негативни енергии също. Като унищожаваме всичко негативно, кармично, което ни пречи. Отварям канал Валкирия и упокоявам всички неупокоени души в рода до 16-то коляно и освобождавам всички си възможни същества и същности в неволя, заседнали в този род, и ги отправям където им е мястото. Нека всичката негативна енергия в рода на, кажете своето име, имената на своите близки, любими хора. От първо до 16-то коляно по майчина бащина съпружеска линия се трансформира в позитивна енергия. 50% от нея даваме като откуп за греховете на рода, а останалата част да послужи за възраждането и величието и славата на този род. Така да бъде истина. Активираме цветето на живота на рода и го възстановяваме от корен, го възраждаме. Възраждаме неговата слава, величие и възстановяваме силата му. Като възстановяваме и връзките с всички наши предци, които са живели преди нас. Призоваваме всички предци чрез кръвта в мен и всички, които ме слушат. Първи път призовавам предците на рода. По кръвта в мен и кръвта на всички, които ме слушат. Втори път се обръщам към предците на рода. По кръвта в мен и кръвта на всички, които ме слушат. Трети път се обръщам към предците на рода. Чуйте ме, протегнете ръка и елате на помощ. Дадения став възстановява връзката на, кажете своето име, имената на своите близки и любими хора. Първичния източник на силата на предците, чрез всички канали за комуникация с предците, чрез кръвта на семейството. Води и дава на, кажете своето име и имената на близките.
Силата на семейството и защитата на висшите сили на предците на трите канала и на трите нива на личността. Също така дава силата на предците и мъдростта за помощ, подкрепа за постигане на целите и осъществяване на мисията на Земята. Кажете си своите имена и имената на близките. Даденият став също така енергизира и подобрява всички естествени защити. Кажете своето име и имената на своите близки. За защита срещу всяко зло. Така да е и така да бъде. И така е. Истина. Дана, майчице, вода, водице, лей се, полей се, лей се, полей се. Божестри Боже, с въздуха яви се, вей си, повей се, вей си, повей се. Яра, ярило, агни, агон. Гори, разгори се, гори, разгори се. Майчице, плодородна земя, земя, земеделчице, зимице. Роди, раждай се, роди, раждай се. Силата на рода с любов приемам, като ярко слънце засиявам. Дана, майчице, вода, водице. Лей се, полей се, лей се, полей се. Божестри Боже, с въздуха яви се. Вей се, повей се, вей се, повей се. Яра, ярило, агни, агон. Гори, разгори се, гори, разгори се. Майчице, плодородна земя, земя, земеделчице, зимице. Роди, раждай се, роди, раждай се. Силата на рода с любов приемам, като ярко слънце засиявам. Дана, майчице, вода, водице. Лей се, полей се, лей се, полей се. Божестри Боже, с въздуха яви се. Вей се, повей се, вей се, повей се. Яра, ярило, агни, агон. Гори, разгори се, гори, разгори се. Майчице, плодородна земя, земя, земеделчице, зимице. Роди, раждай се, роди, раждай се. Силата на рода с любов приемам, като ярко слънце засиявам. Дана, майчице, вода, водице. Лей се, полей се, лей се, полей се. Божестри Боже, с въздуха яви се. Вей се, повей се, вей се, повей се. Яра, ярило, агни, агон. Гори, разгори се, гори, разгори се. Майчице, плодородна земя, земя, земеделчице, зимице. Роди, раждай се, роди, раждай се. Силата на рода с любов приемам, като ярко слънце засиявам. Дана, майчице, вода, водице. Лей се, полей се, лей се, полей се. Божестри Боже, с въздуха яви се. Вей се, повей се, вей се, повей се. Яра, ярило, агни, агон. Гори, разгори се, гори, разгори се. Майчице, плодородна земя, земя, земеделчице, зимице. Роди, раждай се, роди, раждай се. Силата на рода с любов приемам, като ярко слънце засиявам. Дана, майчице, вода, водице, лей се, полей се, лей се, полей се. Божестри Боже, с въздуха яви се, вей се, повей се, вей се, повей се. Яра, ярило, агни, агон. Гори, разгори се, гори, разгори се. Майчице, плодородна земя, земя, земеделчице, зимице. Роди, раждай се, роди, раждай се. Силата на рода с любов приемам, като ярко слънце засиявам. Дана, майчице, вода, водице. Лей се, полей се, лей се, полей се. Божестри Божи, с въздуха яви се. Вей се, повей се, вей се, повей се. Яра, ярило, агни, агон. Гори, разгори се, гори, разгори се. Майчице, плодородна земя, земя, земеделчице. Роди, раждай се, роди, раждай се. Силата на рода с любов приемам, като ярко слънце засиявам. Обединявам. Яр, Дана. Яр, това е мъжката енергия, Дана, това е богиня Дана, богинята. И това заклинание, Дана, където прочетохме, това беше активация на 4 стихии, кръста на стихиите, които приехме. Благодаря на семейството и родителите ми, че ми дадоха живот, че ми посветиха времето, здравето и силите си. Благодаря на родителите си за грижите, които съм получил, откакто съм се родил.
Благодаря на семейството и родителите ми, че ми дадоха живот, че ми посветиха времето, здравето и силите си. Благодаря на родителите си за грижите, обичта, вниманието, възпитанието, мирогледа, търпението и прошката. Благодаря на моя род, че ми даде място и възможност да се превъплатя в него. Благодаря на моите предци за това, че имам живот и програми за този живот. За живота си имам всичко и това ми стига. Всичко останало създавам с Божията помощ. Всемогъщи Боже, отменям програмите за бедност и нищета, както натрупаните в семейството ми, така и създадени от мен, както в този, така и в минали животи. Сега се моля за трансформирането на такива програми и енергия, на изобилието и богатството за просперитета на семейството ми. Бог род, отменям чрез Твоята сила и благодат всички мои негативни преживявания, негативните преживявания на моите предци и близките ми хора в живота, както и техните последствия. Чрез моите мисли и действия аз изпълнявам изпълвам своя род с енергия на любовта и съзидание. Със силата на Всевишния примахвам от жените от моя род програмите за унищожаване на любовта, ограничението, борбата за власт, унищожаването на мъжкото начало. Снимам програмите от мъжете от семейството, насочени към унищожаването на любовта и женското начало. Изпълвам живота си и живота на всички мъже и жени в моето семейство и род с любов и хармония. Със силата на Всевишния давам благословия на моите потомци да възстановят хармоничните отношения между мъжете и жените в мой род, както и между децата и родителите и роднините. Бог род, моля се всички представители на семейството и рода ми да имат добро здраве, да си позволят да бъдат богати, успешни, общителни, весели хора и да следват Твоята воля във всички сфери на живота. Отменям негативните програми за повтаряне на съдбата на моите родители и предци. Моля се всички хора на земята да живеят праведно и съзнателно. Насочвам освободените енергии към пречистване на моята карма, кармата на моето семейство, към разширяване на съзнанието и благото на околния свят. Така да бъде истина. Каналите ще работят до пълното изпълнение на поставените при тях задачи, след което тези, които трябва, ще се освободят с любов и благодарност. А останалите ще останат като непробиваема, много силна агресивна защита. Истина заклето. Благодаря. Този ритуал го гледате един път осъзнато, после можете да спите на него или само да го слушате, или да работи без звук. Гледайте го повече пъти, всеки изминал ден вашия живот ще се подобрява, вашите таланти ще се проявяват. За тези, които не са си намерили призванието, ще си го намерят чрез този ритуал и ще ставаме всеки изминал ден по-щастливи и богати. Истина заклето, благодаря. Това беше от нас и до скоро. Чао, чао!